акцент в менюто е лимеца като продукт. Той включили сме го под различни форми. Питките, които виждате, едната е питка с агнишко месо и нахут, а другата е с пиле и с розмарин. Знаем, че траките са били скотовъди, гледали са овце, затова не случайно сме нахут също са консумирали много, затова сме го включили и в менюто. Тук също в това плато виждате и биволското мляко, което е от българска мура породата биволи. Работим с земеделски производители, с малки земеделци. Историческият парк вече се е представил на много международни изложения в Румъния, Сърбия, Китай, Азербайджан, Татарстан и Франция и успява да се хареса на чужденците. Това, което най-много ги вълнува е, че първо могат да се преживеят история. Не просто да минат през един атракцион и да разгледат определени неща, а както е концепцията на исторически парк, да участваш и всъщност всеки един човек да бъде герой във филм. Пред Тракийския дворец пазят тракийски стражи. Един от бойците ни разказва за прочутото оръжие на жреческия род на бесите – румфеята. Това оръжие е уникално, както по форма, така и по начина, по който се е ползвало. Бесите са го прославили по целия свят, тъй като една голяма част, група от тях е участвала в армията на Александър Македонски, когато той е покорявал света. И самите гръцки и римски автори са посочвали, че тяхните воини са се страхували да влезат в бой с траки, които са притежавали това оръжие, което е нещо уникално, тъй като знаем, че те обикновено неглижират чуждите армии за сметка на своите. В България са намерени, мисля, че 15 или 16 такива острията. Тяхното състояние на много от тях не е било добро. Дръжките са липсвали, тъй като те са дървени и са били изгнили. Но при един от екземплярите самата румфея, преди да я извадат, пръста е очертала много добре как е изглеждала формата. Направена е отливка и по този начин се вижда как изглежда и самата дръжка по принцип. Майсторите на възстановките разказват още интересни факти. Лабърса символизира единия живот и другия живот. Дръжката е своеобразната граница между двата живота и траките са имали това усещане на преминаването, че те живеят винаги и в двата свята и преминават свободно в единия и в другия. Те са вярвали в прераждането, вярвали са в това, че могат да преминават и в другия свят, да черпат мъдрост. Идва и моментът на един специален ритуал. Аз съм Ангелот и съм местният цар. Това е моята тронна зала на моят дворец и в тази тронна зала се извършват различни ритуали, един от които е ритуал за побратимяване с друг тракийски цар, за да може да сключим дружба в по-бъдещи проекти. И едно такова побратимяване се осъществява чрез пиене на вино от тези предмети, тези съдове, които виждате. Това е фиала, ниска чаша, те са взети от панагьорското съкровище, а това е амфора. Като те са направени от злато, защото за траките златото е свързано с слънцето, един от боговете на тракийците, и траките вярват, че когато виното премине през златната амфора, то се зарежда с божествена енергия. Когато започне този ритуал, след като се извършат няколко от свещените действия и дойде ред за пиене на вино, когато виночерпецът е налял от виното, той го смесва с мед и двамата царе срязват ръцете си, капат по малко кръв, за да станат кръвни братя, защото една такава дружба, такова кръвно братство е било много по-силно, отколкото роднинската връзка. През 2022 година в историческия парк ще има иконна база с хиподрум, в който се планират 100 представления годишно. Но тук и сега можете да срещнете една жена, известна повече по света, отколкото у нас. Нина Янкова е майстор по конна стрелба с лък. През хилядолетията връзката на българина и коня датира от много отдавна. Нещо малко по загубени традиции се опитваме да ги възстановим в исторически парк.
Тук съм от 1 месец и установявам, че децата нямат толкова възможност за контакт с това прекрасно животно, което е играло роля в почти цялата ни позната история. От 10 годишна яздя, тогава за първи път се срещнах с конете и не съм се разделила с тях. Занимавала съм се с класическите дисциплини в България, с прескачане на препятствия около 20 години, след което видях шанс за себе си да ползвам българския лък и пак любимото ми животно и да участвам на друг вид състезания, каквито са конната стрелба, която се провежда в много държави, които имат традиции като нас българите. Но, за съжаление, до сега участвах само в чужбина, а сега исторически парк ще даде шанс за провеждане на такива състезания в България, което ме прави много щастлив. За да подготвим и българи, които да упражняват този спорт. Какво кара хората да се включат в изграждането на историческия парк? Чистата страст и любов към преисторията и това, че ние се интересуваме от тия хора, четем за тях, ходим на разкопки, проучваме ги, обаче възможността всъщност да вдигнем изцяло жилища, които смятаме, че те са използвали сходно по начина, по който те са го правили и вътре да обзаведем с съоръженията, които сме виждали и за които четем. Това нещо е уникален опит за всеки, който иска да се занимава с археология и по-конкретно с праистория. Аз винаги съм бил част от тази история на изкуството и въобще на човечеството, понеже от 8-ми клас имам средно и висше образование по изкуства. Там се почва да се учи история на изкуство от праисторията до днес. До импресионизъм, до съвременно изкуство. Така че в крайна сметка няма как да не бъда привлечен и да ми е интересно всичко това, което се е случило. И в крайна сметка изкуството е това, което движи цивилизацията и света е стигнал до тук благодарение на изкуството. От откриването на историческия парк до момента работим по много малки детайли, които предават вече завършен вид на самия обект. Всяко нещо, което го правим, ние го сливаме с следващия етап от парка, за да може да добие един цялостен завършен вид. Понеже сме гледали целият проект, като го правим, той да бъде независим, но и да не натоварва хората, които живеят в района. Защото на нас не е необходима много вода за поливане, за езера, за всичките неща, които правим. И това би направило така, че да вземе от налягането на хората или от водата, която е питейна. Затова ние бихме сонда, която е на 560 метра отдолу и оттам си извличаме вода, с която всички нужди на парка се използва тази вода. Също така направихме най-модерната пречиствателна станция, от която всичко, което е от исторически парк, излиза абсолютно чиста вода, която е прозрачна и по този начин гледаме да пазим природата. Ивелин Михайлов не се притеснява от критиките, че обектът още не е завършен или че в финансирането му може да има нещо нередно. Всъщност прокуратурата ще разследва исторически парк по сигнал на доброжелатели, които многократно вече доказаха със своите твърдения, че нещата, които те твърдят, не са верни. Поради тази причина прокуратурата е добре дошла, тя трябва да си свърши работата, всеки един сигнал трябва да бъде проверен, но това, което ще намерят е нещо, което ще им хареса, а не нещо, което ще намерят негативно или нещо, което е компрометиращо. Всеки посетител ще намери по нещо за себе си в тази разходка в миналото, казва Михайлов. Това може да накара българите да надграждат знанията си за историята. Когато дойдат и видят, те имат вече интерес да научат и дати, и събития, и имена и постепенно тези хора започват да търсят и по-професионално мнение, започват да четат много книги на темата, започват да обикалят музеи в България и има едно надграждане. Де факто ние от нула ги изпращаме, някои от тях се надяваме да станат 10 като познания. Допълнително предизвикателство са нощните приключенски игри. Идеята е туристите не просто да дойдат като в един музей и да разгледат някакви артефакти, а да се потопят в някаква атмосфера историческа. Те самите играят от първо лице тези игри, като има редица загадки и мисии, които те трябва да изпълнят. Като всички тези загадки и задачи, те са подчинени на някакъв сюжет, на някаква сюжетна линия, която те следват. Така че играещите не просто да дойдат, а да го преживеят.
По цял свят интересът към подобни атракции расте. Може би защото хората предпочитат да видят, да пипнат и да участват. Покрай това се пробужда и интересът към истинската история. Тук виждаме възстановка на дворец от Първо царство. Обаче близка е на една крачка, Преслав. Когато видят хората тук двореца, който е възстановен и могат да си го представят как е изглеждал, със сигурност ще отидат да стъпат и да пипнат, да усетят енергията на оригиналния камък, по който са ходили нашите царе наистина. Има страхотен потенциал да бъде не само и образователен център, а и културен такъв. Чрез един такъв проект се вдъхва свежест на всички находки, вдъхва се живот и се показва по-нагледно по какъв начин са живели тези хора. Разбира се, според нагласата и вижданията на дадените специалисти, тъй като за някои неща има въпрос на гледна точка, това е неизбежно, но някои неща са абсолютно обективни. Тук ще бъде като един малък град, който да се разхожда с епохите, ще има хора облечени в автентични облекла, коне. Нали, ако доведеш детето си тук в един момент, разбирате, сега в момента навсякъде Хелоуин и почнахме да празнуваме, Джингъл Белсън в моловете, навсякъде Дисни или някакви. Ето, тук нещата ще се променят. Но това се прави. Разбира се, ако не вярваме, няма да го правим. Те с времето тия неща поне са истински, ще стават все по-хубави. Камъка ще се патинира, ще изглеждат още по-автентично и още по-хубаво. След 10 години ще е страхотно. Ами виждам го като един филм, който се разиграва пред очите ти и всеки един човек е вътре част от него. И всъщност може да го пише сам. Все едно да почваш да пишеш едно изречение, да можеш да го довършиш със свои приятели и така всеки един да добавя нещо от себе си, а не се отнасяме само към дигиталното и това, което ни кара да мислиме единствено в компютъра и самовглъбени в друг свят, който не е реален. Всичките тези неща, които правим, ще направят цялото място, нека го кажем, магическо българско място, когато един човек като влезе, изведнъж за около него се случват чудеса и най-вече вътрешно емоционално. Ще удържат ли финансово организаторите на този исторически атракцион под открито небе, за да го развиват непрекъснато? Може ли той да накара българите да усетят величието на историята, а чужденците да видят една по-различна България? Ако това приключение в миналото се впише в туристическата визитка на страната, то със сигурност ще добави нови посоки в развитието на културния туризъм.